Здравейте отново. Ето включване от студентската ми стая. Понеже преди малко си изгледах предишния клип, установих, че изобщо наистина Господи, изобщо не ме бива да си замислям неща, докато говоря пред камерата. Този път реших да не импровизирам и затова ще карам по сигурния стар начин. Той ще чета разни неща. И понеже онзи ден в любимият ми MySpace, който в момента въобще не мога да видя какво става с него. В любимия MySpace бях пуснал един бюлетин. Айде, сега ще го намеря. И мисля да ви го прочета, защото той е много прилича на новина. Хубава новина. Има принцип някакъв смисъл и се нарича фактология от Близкия изток. Добре, записваме. Нали така? Уважаеми зрители. Да се знае, че вероятността от нецентрично, глобално затопляне в малките часове на денонощието, в страните от третия свят, в условията на неоправдан праг на бедността 49,71% в период и ръст на инфлацията, измерен в сантиметри, считано от 7 януари за близките 4 години, в никакъв случай, по никакъв повод или начин не бива да бъде причислена с общ знаменател към антистрес кампанията, водена от защитничките на полярни мечки към индонезийското представителство в Камбоджа, нито пък към по-високите нива на средното образование, законът за което по неофициални данни е бил гласуван на открити врати поради липсата на материални, дървени, метални, пластмасови и така нататък такива в навечерието на 48-то издание на недотам престижното издание на BTV репортерите, деня на раздаването на грами и консерви се изтекал срок на годност на бедните по инициатива на клуба по спорт и танци, по-настоящен превърнат в публичен дом от недобронамерени личности с склонност към развиване на акне по откритите части на телата им, както се разбра от последния брой на Жълтруд. Едва открит на изостанала сергия за незаконно разпространение на червена литература, изключително тясно засягащо от минали въпроси относно половата култура и нисковъглехидратната диета. Трябваше да преглътна. Значи за диетата, касаеща младежта и спорта, чието представителство на улица Мизохар 34 ще бъде в ремонт до 31.08, както съобщиха от Националния прес-център на МВР Камбан. И убедена съм, че в момента абсолютно всичките ми пъпки, които са много и клонят към безкрайност, движат много добре, обаче погледнете ми косата. Всъщност, мисля, че ми се вижда косата добре. Много е хубава, кадрих много време. Сега ще спирам, защото ще ми падне батерията и няма да мога да си кача клипчето на компютъра и после няма да мога да си зареда батерията, защото други ден сме на фестивалче. Всъщност утре са ми на изпити на фестивал ДНБ, където трябва да си взема фотоапарата. Някакъв от сега ми пише. Да, значи трябва да му обърна внимание, защото ми пише. И сега ще го излъгя, че утре сме от 9 часа. Ванила е гадна. Така де, аз съм. Добре, това е.